Дори деца на 10 години вече са пробвали наркотици, показват данните от кампания за превенция на дрогата. Програмата работи в Русе от 2 години и се нарича «Заедно да спасим децата и Русе от дрогата». Освен институции, в нея активно се включват и ученици. Приемането на леки наркотици вече е мода, коментират учениците от русенските училища. И за това трябва да се говори за този проблем, защото той много често остава скрит, докато не стане фатално късно. Най-достъпното със сигурност е марихуаната, понеже човек може да я намери навсякъде. Познавам хора, употребявали наркотици, то от доста ранна детска възраст, дори от начало на училище, което им личи в днешно време. Просто се знае кои хора употребяват, кои хора продават и откъде може да се намери. Е много лесно, нали? Всеки познава по някой един такъв човек. Доста хора, за жалост на наша възраст, ги допускат до дискотеки, до клубове, където има, разбира се, екстази под формата на бомбони. Бум на разпространението на синтетичните наркотици показва анализ на агенция Митници. Нещата стават все по-разнообразни. Вайпове, питиета, прахове, неща, които всеки може да си купи от всякъде, без да знае какво има в него. В спешно отделение са пристигали деца, които са в безпомощно състояние, които са употребявали така наречените дизайнерски дроги. Част от тези дроги действат толкова бързо и много често се отключват и други заболявания, за които лицето дори не е подозирало. За съжаление, има и такива, които са с фатален край. Самите ученици казват, че в борбата с тази фатална мода трябва освен училищата да се включват и родителите. И от инициативата «Заедно да спасим децата и Русе от дрога» обявиха конкурс за събития, предложени от самите подрастващи, в които заедно възрастни деца да търсят решение на проблема.